Hello! Аз съм Дерейзър. Нямам интернет, за да снимам влог, защото нямам камера. Също искам да кажа, че много отдавна не съм снимал. Всъщност съм снимал, но как да го кажа, таблета, след това не снимах много. Сега говоря много тихо, много съжалявам, защото съм болен малко и нямаме телевизия, защото интернетът не работи. Щом интернетът не работи, значи няма и телевизия и ще ме чуят нашите и ще си помислят, че си говоря сами. До там съм, така че ще говоря малко тихо. Така да и снимам с бандикама. Ето моя компютър, тук са моите неща. Demon Tools, Demon Tools. Ето това са двете неща, които снимам. Тук отгоре сега май няма да можете да видите. Тук е бандибара. Тук изрязвам и програмирам видеята. И нека да ви изведе с моя компютър. След като дойде интернета, аз ще кача видеото и нека да кажем, че само да поправим, защото ми е малко трудно да контролирам бара. Нека да направим нещо. Ако искате, ще гледаме един епизод на The Walking Dead. Май няма да ви ще, но нека да разгледаме тогава. Моя компютър BSPR сет. Сетът ми е изтекал и ето го тук. Стои си на едно място. Ето тук. Лицензът е изтекал. Ще го активирам по-късно, когато дойде интернета. Нямам ключове. И нека да правим нещо. Тук няма много интересни неща. Има някакви тъпи игри, много тъпи. Не ми се занимава да играя на тях. Това е клип на един приятел. Нека да гледнем част от видео. Ето тук изгледала съм първа поредица на The Walking Dead. Първи сезон на български и какво правим? Така де, изгледал съм всички, изгледах ги за един ден. Най-тъжното видео беше това. От всички. Първото и второ видео бяха най-тъжни от всички, да знаете. Препоръчвам да ги изгледате. Всъщност да ви кажа, ето това и това са най-хубавите видеа и мъчни. Такова тъжни. Нека да изгледаме най-тъжната част от този епизод. Мисля, че видяхте нещо. Само да започнем от там малко по-нататък. Ето от тук да започнем, когато следва най-тъжната част. Ето от... Отдавна се каня да те питам нещо. По-напред. Къде отиваш? Ето от тук започва. Човек нищо не може да скрие от вас. Гледайте. Ще пусна на цял екран. Казах ви да ме оставите на мира. Ей! Не чухте ли? Хартията е свършила. Малко е болезнена, но няма нищо.
Най-странната част е, че това момиче, което го хапака за ръката и каза, че няма тоалетна хартия, казва се Ейми. Много е странното, че не са хванали да я отхапят за врата. Ето сега ще видите, но тя си стои на едно място. Ето тук, вижте сега. Зад теб сме. Какво да правим, Шейн? Вървете след мен. Ето вижте. Не, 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 не. Боже, Боже, помогни ми. Помогни ми. Боже, какво да направя? Как да ти помогна? Вървете зад мен. Каро, Плътно зад мен. Не мога да гледам повече на там. И това мисля да е за това видео. Мисля, че ще ви се стори гадно и гнусно, че показах тези гадни части. Мисля, че ще ви се стори още по-странно, че защото гледам такива филми. Много ми е интересно. Не мога да снимам на хорор игри, защото камерата ми е много така. Благодаря, че ме гледахте и чао!